Видин е разположен на такова стратегическо място, че още от създаването му той е бил важен търговски, културен и политически център. През първото хилядолетие преди новата ера, тук са живяли тракийските племена Мизи и Трипали. По-късно, през първи век от новата ера, те били покорени и включени в пределите на Римската империя. Римляните нарекли града Бунония. В началото на 7 век започнало славянското нашествие на Балканския полуостров. Славяните си харесали удобното разположение на града и се установили тук, като нарекли града си Будин. След това дошъл хан Аспарух и градът влязъл в пределите на българската държава. Будин станал център на една от 10-те български области. За кратко, през втората половина на 10 век, негов управител бил Самуил. Будин пада в ръцете на византийците през 1002 година, след 8-месечна обсада. Големият ера от името на града се изгубил някъде през вековете на византийско владичество и когато Асен и Петър го освобождават, той вече носи името Будин. От втората половина на 14 век Будин бил столица на Видинското царство на Иван Срацимир. През 1397 година градът пада в ръцете на султан Баязид. Дълго време Видин бил най-големият град на Османската империя по Долни Дунав. В началото на 19 век града бил управляван от Осман Пазвантоглу, който се бил отцепил от империята като самостоятелен владетел. От негово време и до днес са запазени някои военни, обществени и религиозни сгради. В средата на века борбата на българите за независима църква се увенчала с успех. Пръв български екзарх бил избран видинският митрополит Антим. Днес един от културните паметници на града е мавзолеят на този велик българин. Мавзолеят е малка постройка, която приютява скулптурата и тленните останки на този велик българин. Когато влезете вътре, имате чувството, че нещо не е наред, но това е оптическа илюзия. Ще усетите, че някак си статуята на Антим I е по-голяма от сградата и ще се чудите как се вмества на такова малко място. Долу в подземието в саркофаг са положени и самите тленни останки на екзарх Антим I.